Кали? Кали? Ще ядем ли корейски снаксове, Кали? И ти ли ще участваш в видеото? Кажи здравей на хората, които те гледат. Ало! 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 Не я търся. Вижда ли се, чува ли се? После ще разберем. Защото се е печила горе. Почна. Добре, чакайте да се намисля малко. Айде, да започнем добре. Айде, комбе. Айде, Здравейте! Пак ме прекъсваш. То ме прекъсваш! Здравейте и добре дошли отново в моя канал. Аз съм Поли, а както виждате днес не съм сама, имам цели 5 гости в моя канал, плюс един папагал, т.е. значи 6-7 сме. И ще изпробваме заедно корейски снаксове. Купила съм цяла турба, както предния път. Ако все още не сте гледали първото видео, което заснехме, цъкнете ето тук отгоре, някъде ще ви излезе линк и може да го гледате. Няма представа. И така, нека да ви запозная с гостите днес в моят канал. Това е баба Мими, не я познавате вече. На здраве! На здраве! Така, това е Вики. Здравейте! Това е братовчет ми Вилио. Комбе. Това е мама. Комбе! Мама Рени и брат ми, който е суперстар. Брат ми Марто. И така, ако искате да видите нашата реакция и ще ви е интересно какво ще се случи днес, просто... забрави да представиш. Верно. И това е Кали, нашия говорящ папагал, който предполагам, че по някое време ще се включи. Ако смятате, че това ще ви е интересно и искате да видите нашите реакции, то продължавайте да гледате. Добре, започваме. Виждаш ли? Чисто, че не сме. Кажа се, аз не виждам от тук. Бе, Мартине, ти не можеш да видиш там, бе. Ето го! Обърни. Абе, блонди! Ето! Нищо не видяли са, бъде. Ние съм вижда главата, бе. Готови ли сте? Че гладни децата. Гладни ли сте? Да! Стане почваме с гадните. Вадят тежката артилерия. Трябва да го подаш на там да се вижда. Нямам си на идея какво е това. Изглежда гадно. Изглежда ужасно. На мен ми харесва. Прича на моя, да. Лепкава е. Нещо лепкава е. Това е чудо, бе. Така на дължина става. Направо не искам да го опитвам. Няма вкус. Няма вкус. Има вкус на гума, сигурно. Той ми може от хапи. Това е някакъв изолатор, сигурно. Това нещо. Това сигурно е нещо за изолация, обаче са го сложили на щанда за храни. Объркане са го. То няма никакъв вкус това. Да не е да трябва да се накисне в вода. Сладни обаче. Ако някой знае какво е това и може да чете корейски, да напише отдолу в коментарите. Като безвкусна дъвка. То ще е нещо десертно това. Според мен е шванта за забърсване. Я може да го да? Според... На мен въобще не ми харесва. Сега ще направя един експеримент, ще го насложа в малко водичка, да видим какво ще стане. Нищо няма. Палец нагоре или палец надолу? Надолу. Нагоре. Надолу. Надолу. Аз пък нагоре казвам. Аз мога да ям. И преминаваме към следващото, което е скариден чипс. Супер популярно, аз лично съм го яла и на мен мога да кажа от сега, че ми харесва. Много е добре. Това се прави с тапиока. О, наистина. Тапиока, да. Мириш на риба. Да, мириш се на риба. Рибенче. Би ли обяснил на камерата специално какво е тапиока, ако знаеш? Аз не знам. Японска брашно. Това нали е гифно? И след това се дехидратира и се пържи и става това нещо. Може да се направи Не е с лошо, всякакъв обаче. вид риба. Който не знае какво е тапиока, току-що вече научихте. Става за мезе набира. Хареса ли ви? Да, много. Там зад. Това го накиснах във вода, сега ще го опитам. Главно. Не е това рецептата. Като сме на тема с кариджи, преминаваме към ето тея прец, които са, мисля, че популярни в Япония. Ето как изглеждат. Аз лично не съм ги яла. Много пен. Мале, как мириш от силно? Мирише на храна за риб. Да, бе. Ужас. Да! От уния изсушените мухи. И ми харесва.
На вкус не е толкова гадно, колкото на Някои аромат. са пикантни такива. Да, вкуса не е толкова гаден, колкото мириса. Да. А той е България са бе. Миришат пикантни. Някои миришат на крака, пък са вкусни, да. Правда мириш. Да, малко джун. Между другото, като Много е гадно. Втория път е много гадно. Ужас, много е гадно. И на На мен. мен ме хареса. Аляги. Тебе ти хареса, май. Да. Те са ми любимите на мен. Вафлички ли са, какво са? Минаваме към следващото, което са ето тези, аз им казвам пръчки. Те са много вкусни. Ето по една. Пурички, да. Мисля, че се правят от няколко вида зърна. 15 зърна плюс още 2 бонус. Да, от ядки и от всякакви Да, такива работи. дайте ми си го разделим с теб. Странно. Мен много макеви. Да. Много са странни. И са дебели. И сладни. Готинки са, бе. Мен ми харесва това. Много се Вкусно е на мен. Не ми начи палец нагоре, за. Някакви бомбони, които Жилибон. когато видях ето това човече, реших, че са някакви много яки. Кажи ги там. Покемон. Това е покемон, май. Стами, тези бомбони са от ванила с двойния шанс, май. Репликата. Много приятно. Ми натъртим. Кисел после. Бомбони. После вкус. Тези сигурно са джинджифилови кафяви. Не се Има леко. Те са различни вкус. Да. Аз си взех такова. Това е ужасно. Много е Аз хубаво. самия. Хубаво Кое е. е зеленото ли? Хубаво е. Не, кафялото е много гадно. Кафявото е джинджифилово. Супер за пикантни сладки бомбони. Долу. Но и аз съм горе-долу. Да. Лютички. Средно. Добре, за пикантните бомбонки, които са леко сладко кисели. Горе. Аз съм така малко. Така съм аз. Така. Преминаваме към някакво десертче. Така. Добре. Изглежда много така впечатляващо, в смисъл обнадеждаващо, вкусно. Поред мен е... Шоколадо, Какво това бе? То ще е прилича на... пестил. Малето жилирано някакво Петмес. гадно. 15 опаковка. някакво Петмес. Плодов пестил. Как е, Марко? Що бе? Сега. Това не би го опитал, няма вкус на нищо, много е. Що го опита? Що да е гадно? Не би го изял добре. Това е плодово. Що? Много е гадно. Сладко е, бе. Не ми е гадно, ама не ми Не е гадно, харесва. да. Не би го яла. Много е гадно. Да, цялото По-големо едва ли ще го очакване, изядем, да. ама И аз На също. малка Става малко, вече опаковка. хубаво. Няма аромат. Почти няма вкус, ама не е гадно. За безвкусния пластилин. Така сме за пластелина, защото е приятен. Средна работа. Страни, скарай нещо гадно. Какви са... Преминаваме към някакви... Плечките. Това ще е пак тежка артилерия. О, Да, това ще е нещо рибно 100%. Да, пак не ще на храна за риби. Нали? Ужас. Странните да не ти да е за риби. Защо хората се хранят Как ще я за риби? Мириш отвратително. Нали? Да. Той е сушен калмар 100%. мерси. Дай ме Или... И няма вкус. Вътрешна си от калар по-скоро. Няма вкус. Аз имам. Или на тия... То сама... За ленчички за мен на кръвна зарага. Всякакви риби направени. Има вкус на вестник, всякакви. върху който си изчистила рибата и после си го изсушила. Не ми пише fish snacks, не пише Да. каква определена риба, Да, не значи е пише. смесица от... И пише, че е люто, пък изобщо не е Има люто. ли? Бихте ли го яли пак? Не. Аз бих си го хапнал, да. Как би го хапнал, бе, брат? Погледни го, бе. Какво би му хапнал? Това е дехидратирана храна, храната на бъдещето. Ами да. Храна за космонавти. Добре, за храната, за космонавти. Виж, има някакви И в космоса не бих с я ял. черен купе. По-добре бих стоял гладен. Който комби, пак ще комби. Нещо шоколадово ще е. Тези са ми много любими. Тези са, между другото, японски снакове. Мамако. Само снак е. От Заря има някакъв. Между другото, няколко пъти си купувах такива за видео и всеки път ги изяждах и всеки път Значи все пак това да е купя. японски нудъл снакс, те пише. Да, И ми се караме. много яко, нали? Мен Това е много вкусна макет. пица, въобще не мога да разбереш, че е Да. от Корея. Япония. Точно има вкусна и тя нудъл след ги продават тук спагети чойс, като ги ядеш сурови. Ето. Тъй бе? Обаче Сериозно. не мириш гадно. Спагети чойс, обаче е такъв вариант. Само е на домат. Има вкус на българските солетки с подправки, които са на стикс. 45. Верно, да, точно. И? Приятно е сготвена Да, текстура. японския нудъл? Супер. Чипс. Яко е. Преминаваме към ласаби. Ласаби. Нещо с ласаби. Не харесва. Това ще е топ. Отваря. Паре.
Open the packet, както каза мама в предното видео. О, те са с някаква много яка форма. Open the packet С again. такава на рак. Да. Те всъщност са интересна с рак форма и има. васаби. Виж рачета. Мартин, това за тебе. Краб чипс. Може би с такъв левър на краб. И за мен. Да, ти не се рачи. Леко пикантни. Много. Да, хубаво е, няма. Много приятно. И красиви. И леко васаби, така се усеща в начало само. Малко на костенурка ми прилича. Добре. Ама ги, Много И са приятно. доста пикантнички от начало, да много яко. Кали да перат. Айде, пиленци. Ето Как това гледа? е милото пиленце. Браво, браво, браво. Ой, на нея май хареса. Харесай. Как е там зъб на корейски? Окей. Те си му говорят, да? Да, те постоянно. Окей. Окей. Други Окей, думи смесват ли от английски? Точно е така. Днеска съм се Бре! оплякал. Ма, върна се. Да, я вземи ножа сега. Ножа, покажи. Чипса с васаби. Как е? Много добре. Страшен. Много хубаво. Нима кеф, защото Беше, мразя да. васаби. Нямаме нататък, защото ядахме солено, ще ядем нещо сладко. Бях почти прав. Черви! Не черви. Черви ли? Това са може би змийчета или нещо такова. Червенчета. О, това е за женската част от аудиторията. Яки ли съм? Червенчета. По-хубави са от нашите. Те, да? Сериозно? И ние Те имаме децата ги ядат. такива черви. По-готина текстура Крайна са. да. Верно. По-крехки са. Верно, че са яки, да. По-мекички са. По-меки са, да, по-крехки са. Супер са. Аз не съм фен на желибон, обаче ми харесвам. Да, и аз Много по браво. принцип. Да, супер. Good. Чуайо. Това е Това е йо. Уайо, комбе, анио хасео, това е. Нещо гадно ли каза, че ви се иска? Чак има силикат джел вътре. Да не изсъхва. Това пак ще е нещо рибешко, да не е медуза. Ами между другото, те всичките им снаксове са рибни, така че... Това да не е Не знам защо отпред обаче е нарисувана мъжка русалка. да. Мъж русалка, да. Я да видя. Розова мустака. Джендър. Мъжки русални. Я да го видя отблизо. Младежкият мустак на бог Нептун. Корейския билко. Тото и трябва да е хубаво. Той е грилован чипс по някакъв начин. Сладък рибен чипс. А. Как може да слади сладко на риба, бе? Не мирише гадно. Не мирише гадно. Сякаш ми мирише гадно. Много е гадно. Има вкус на сафрит. Много е гадно това. Не сме много странно, че е подсладено това нещо. Може би ако не беше посладено, ще е по-интересно, не? Посладено. Добре, да. Ето. Това като кипчето с Дари. Аз тук ще се отдаваш и повърна Дари, викам много ми харесва. Хора, това беше гадно. Има вкус на вафла с риба. Вафла с риба, да. Значи от всички неща, които сме яли до сега, това е, може би, най-брутално гадното. Не е вярно. Не. Не най-гадно. Вики, на теб ти хареса? Нали ми хареса? Калията на теб ще хареса. Вики, Вижа как ще заповядай да си хап. Знаете, щом животните ли гледат, ви как го ядете, бе? пръщи За надолу, корейската вафла с риба, какво? Надолу надолу, определено. много. За декорация. Да. Преминаваме към нещо сладичко, това е корейския киткат. Може да забележите, че логото и почти всичко прилича на киткат. Да. Кик-кер обаче. Това е горе-долу като дерби. Реплика. Кола или дерби. Реплика, да. Той е формата му на киткат. Сладко ли? Между другото, корейските сладки не са толкова сладки, колкото нас. Корейския шоколад. Повече са с зелен. Абе бива, ама нищо кой знае какво. Ох, мен ръцете ми вършат на това рибешкото и сега всичко ми мирише. Морена без фастъци. Това е яко, даже на мен ми харесва. И не е прекалено Малко сладко. Да, и е с по-тъмен шоколад, Да. но усеща се какао. Да, не е толкова сладко, колкото Да, Много е китката. приятно. Китката е много сладък. Не, За кик-кер. Good. Минаваме към следващото. Отново е рибно, но корекцията си е да се рибно. Изненада. това е са нещо водорасли. с водорасли, да. Гриловани на барбекю. Ядат ли свинска вратна пържола, както баба ти я прави? Ядат. По след вкуса му е на водорасли, да. Да. Не е зле. Не е лошо. Не мирише гадно. Не? Това по принцип, ако се натруши върху също ще даде много яка текстура. Защото... Би ми на трета буна на мене. Който е от Варна знае трета буна къде е. И на какво мирише чипса.
Не е зле. Не е толкова лошо, да. Очаквах да е по-лошо. То ще е полезно. Става, да. И на мен ми харесва. За трета буна. Палец нагоре. Давай да видим. От на Мартин любимото. Как е? Яко е, нали? Чисто на оренце, ама някакво по-крехко такова. Крехко, пресовано и сушено. Кое е това? Те Те ги знаеха. Расло е съхнало на слънце. Гадно е на Само мен. пясък дет няма по него. Индиго. Понеже е странно, много ме обича. За мен има... Цял пакет. Само аромата ми стига да кажа палец надолу. Много Те ти гадно. харесват, се разделят си, брат. Е, Ти продължаваш ли? Това е мега грандно. На мен ми е фаворит. Това е най-доброто. Специални поздрави за остров Жежо. Аз два пръста Аз съм надолу. Здраво съм те. Преминаваме към още нещо, което вижте как изглежда. Пак е рибно. Я да видим. Бон апетит. До напредено ли е? Изглежда. Сигурно е медуза. Само че стои, те са няколко. Това е кожа хора. Да. Кожа е. Има пори. Косми! Добре, че няма косми! Рибата няма кожа. Страшна. Даже и сладка. Вики, как е? Щеше да я изненада, ако не беше. О, ужасно мирише. Мамо е. На бушамата маса примерно. Мале, много гадно. Ако може да усетите тук как мириш просто. Как да го питам сега? Поредният чирус. Мале, хартия. Хартия. Не сте все едно хартия деш. Сладка хартия. Ама това беше вестник, пък това е хартия. Не за кожата. Нищо особено. За пазартия балато. Много зле, много зле. Края се вижда, затова сега ще го почерпя по една бомбонка, много специално, да си оправите малко вкуса. Живи сме. Thanks. Издържахме геройски. Учеща. Стъклено Тук бомбонче. очаквам реакцията ви просто. Искам да видя. Сигурно ще е люто. Рибешко ле! Рибешко ле, бе, Това е корейска за кашок. Моментите не Има шокиран. вкусна мухал. Велично. Мухал, да? Тя да не е с пеницилин, да. Обаче има интересен цвят. После ще ви кажа какво е. Нарочно ма чакам. Чай, сега ни каза Аз ще го позная. Малко намухал мирише, ама Сладко е. сладко е. Аз дори не го ям, ако не забелязвате, аз не си бомбона. Ако ми би на не на време изкарано пране от пералнята. Имахме една колежка на времето, бъркичката, тя много не знае какво да я правиш. И прибирала съм в тях, пускала си пералнята. Прибирала съм в тях. Моите последователи. Пускала пералнята, ама Тя работи в кухня, не е правила пици, мицка цялата брашното направо станало кора, пуснала си пералнята, обаче забравила да я просне, отишла да ми една работа, прибрала за вечерта и пуснала пак пералнята и пак забравила да я просне. Това е истински случай, не се шегувам. къде? На колежката. Кажи сега да прането поема. на 3 дена. Някаква билка ми Не се шегувам. Не ми е гадно. Не ти е гадно. Не ми е гадно. На мен не ми е гадно. Билка така. Ужасно е. Мога да го... Познаете какво има вътре. Не знам кой има вътре. Нещо но не е гадно. много известно азиатско. Нещо... Джиндживил. Да. Не. Жешен. Червен жешен. Това се говори жешен. За жешена. На мен лично са ми много гадни. На мене ми приличат, все едно съм се набряла устата в пръста. На пръст ми вижда. Да. Корен на... Да. Като нашите. Добре, харесваме. Вече последно обещавам, този път наистина ще се оправите вкуса с едни дъвки, които имат вкус на акация. Гледах Пробвала съм ги в предновли на акация. Катя. На коя Катя? Даже виж, може да си напишеш послания за някой. Бъркодъвката ли бе? Да. Я да. Ай, лади. Аз първо ще си Аз спитам още съм бомбоната. на бомбонче. Малко ми мирише на сапун. Я такова на мента. Не мога да го определя на акация. На мен въобще ли ми харесва, все едно ям паста за зъби, ама някой така много гадна. Или да сапун. Ще пробвам. Или на сапун. Да, на сапун по-скоро. сапун. Точно на сапун, да. Аз съм за. Айде, да кажем. Значи за женщина, да. Добре, добре. Не за женщина. За дъвките гласуваме. Дъвка с акация. Добре, за акациите. Пак.
Добре, като цяло, какво ще кажете накрая на видеото? Харесаха ли ви нещата? Не ви ли харесаха? Ще ги хапнете ли пак? Бихте ли скупили нещо от тези? Този път нещата, които не ни харесаха, бяха доста малко. Да, Другия път, сестра ми, ще вземеш само гадни неща. Харесах всичко, пак бих опитал. Със сигурност. Да. На мене фаворит ми е чипсът от скариди. Да, чипсът от скариди е много яко. Даже ще си хапна. На мен е явно лакмус. Лентичките. Маре, не. На мен Мамако. което хареса ласабито. И на тебе ли ласаби? Сабито е най-яко. Гадното нещо, което опитахме, всъщност беше швантата за бърсане на плотове под формата на морков. Очаквайте скоро страхотно видео на презентация на японско суши. Това беше за днешното видео. Много се надяваме да ви е харесало и да ви е било забавно, да сте успели по някакъв начин с нас така да усетите атмосферата. Усетите нашето корейско настроение. Знаете какво да опитате и от какво И да се какво не. пазите. Така, ако видеото ви е харесало, не забравяйте да го лайкнете, може да го споделите с някой ваш приятел, ако смятате, че и на него ще му е интересно. Също така не забравяйте да се абонирате за моя канал, за да виждате първи какво се случва тук. Последвайте ме в Instagram, отдолу съм оставила линкове към всички мои мрежи и социални медии и така нататък. За сега много целувки от нас. Чао и до скоро в следващото видео. Гансамида! В заснемането на видеото. Приятно. Да се дойдем на думата български сърмички. Току-що приготвени и какво има тук? Друго? Свински ребърца от прясно заклано прасенце.